Здравейте хора, аз съм Минифиус и това ще е епизод 2 от сезон 2 на Дявол подкаст. Като тук ще си говорим за следното нещо. За Дявол 4, моите впечатления и за последния апдейт, който получи играта, в смисъл какво ново са направили, какво са тествали и така нататък. Първо искам да споделя моите впечатления от първото демо, когато беше на BlizzCon преди толкова много време и някакви други мои опасения. Първото е, че играта на практика и поне това, което гледах синематика, значи епичен синематик, наистина много време направен, знае, че Blizzard са царе на това нещо. Другото, което е, както виждаме и по демото, което върви, което просто съм го намерил в YouTube, съм го пуснал. Играта изглежда доста добре, изглежда доста по-мрашно Diablo 3. Смесица е леко с Diablo 2 от ЕНК, нали, за готичността, ако може така се израза. Но чувство, което винаги се ме навява, е, че това си е Diablo 3 или по-точно 3.5. Мисля, не е, нямам също, че е Diablo 4. Виждаме доста готини неща, които за тях ще говоря след малко. Така че за мен това си е Diablo 3, просто с по-добра графика, по-добър енджин. Няма как и да наскочат сесиите, тъй като и доста време си разработва играта. Когато излезне енджина, ще е морално устарял според мен. Но както беше Diablo 3, изглеждаше доста добре за времето си, както и сега. В никакъв случай този енджин няма да изглежда зле. Така че сега ще ви кажа и защо си мисля, че това е Diablo 3.5. И след малко се връщам. Защо мисля, че това е 3.5 Diablo? Първо, знаем, че имаше канцелиран Diablo Expansion за тройката. Реално погледнато мисля, че е точно това, което ще бъде Diablo 4. Говорим за Main Story-то, за друида, който ще бъде в играта. И така нататък, за допълнителни умения, за променени предмети и така нататък. Това всичкото за мен лично е канцелирания експанжън. Така че моите опасения са следните относно новата игра. Отново ще има Paragon система. Ще успеят ли се справят с супер гриндането? Обещали са ни над 100 села или един вид кемпове. Като кемповете, както и в апдейт, който ще спомена след малко, първо ги изчиствате, след което стават ваша като waypoint, нали, където ще може да телепортирате, тук виждате картата за секунда. Окей, дори малко, дори 30% да изпълнят това аре са 100, да са 30. Ще има дънджени. В смисъл, аз го разбрах така, смесица между Path of Exile, тия портали и старите Great Rift от Diablo 3, които ще бъдат някаква смесица. Окей, окей. Ще видим как ще се справят. Дали ще имаме най-накрая нормална кланова система. По дяволите, клановата система в Diablo 3 е просто да го има там. Трейда, под какво естество ще се върне трейда. Това е изключително важно да видим под какво естество ще се върне трейда. Тъй като това е един от най-големите фактори в тази игра и по начин, който го направиха в Diablo 3, убиха желанието на много хора да играят. Смисъл, предмет ОК е ясно пахен, супер яки и така. Но трейда е едно от основните неща в такъв род игри, като го премахнеш, при положение, че нямаш PvP в играта, си теглиш сам нужда. Така че ще видим как ще бъде. Другата ми така голяма грижа е PvP-то. И сега никога не съм бил фен фактически на PvP, не ми е пречелно в такъв род игри да нямаш PvP. Защото Diablo 3 няма PvP сега. Браунлинга е нещо подобно, но няма баланс, няма нищо. Ще бъде ли направено, както много път съм, когато съм говорил за това нещо, съм споменал, специален PvP gear, да се забранят определени умения, просто за да има някакъв баланс. Мисля, че мога да се направим. Така че, общо взето, това са ми главните грижи за играта. Сега обаче да ще си поговорим за
какво точно от последния апдейт при няколко дни Blizzard ни споделиха, какво точно са разработили, какво са били доволни. Ще върна само един бърз преглед, след което ще ви покажа една интересна статия, която моят колега в сайта сподели и която ми ще ми припомни много от тези неща. Така че след малко се връщаме с точно това. А сега преминаваме на какво ни предостави нови апдейт за Diablo 4 от компанията. Какво ни предоставиха фактически. Така хора, връщам се с анализа на втория девелопер апдейт на Diablo 4. Така, какво казаха хората? Какво казаха? Общо взето, общи приказки. За моделите за незавършен дизайн е, че те ще изглеждат, ето така, сега ви показвам. Тъй като ще се променя зоната, нали, могат да решат да променят, предпочитат да са с да няма дизайн един вид. В смисъл, разработват ги на бели квадратчета един вид са, като структури, които могат да се променят и да ще избягват за сега да ни показват незавършените зони, защото в крайна сметка могат да решат да променят нещо и знаем, че различните вкуси ще кажа, вие това за какво променихте по дяволите? Беше много добре. Тъй като някои хора им харесва едно, на други друго, могат да сменят изцяло, както сме виждали едни много, много ранни артове на Diablo 3, което изключително приличало на Diablo 2, а сега е много по-различно и така нататък. Историята ще има ето тук, това го прескачам, как е концептите, за който минава през групата дизайн за един приема отделни изграждането тук виждаме. Може да видите статията по-отблизо да си я кажете, но аз просто искам да изкоментирам едни неща. Разказване на историята, искат да го направят малко по-различно. Самото разказване на историята, камерата се завърта, да има повече интерактване с вас, когато да не сте просто е така някой да ви разказва. Окей, това е интересно, може би бъдат с повече кът сцени. Дай Боже повече кът сцени, защото все пак са много яко направени. Следващото ще бъде отворения свят, за който говорим, значи виждаме картата, даже така мисля, че мога да направя. И показвам, това е вече един от кампове, които ще може да влизате. Първо ги прочиствате, от примерно от гадните чудовища или там демони, каквото искате още да го наричате. След което ще може да ходите на тях, когато ще поискате като waypoint. По принцип обещаха още на BlizzCon, че това ще бъдат около 100 града, което е адски много. Дай Боже да го видим това нещо. Така че ще видим какво ще се случи. Аз се надявам поне, както казах преди малко, 30% от това да бъде изпълнено. Да видим следващата снимка, за която ще говорим. Ето това ви показва картата, която е в доста ранен етап. Нали, локациите, ето тук някакви други глупости. Това ви показва, нали? Окей, за Сайран, пре-алфа, тъй че може да ще претърпи много големи проблеми, поне се надявам, не ме е впечатляно, все пак това е алфа. Нормално е, изглежда, че е огромна, което е окей, за мен е супер. Ето пак други неща, които вече сме отключили, където може да влизаме. Тук където ще говорим с NPC-та, като за кемпа. Така че не е, всъщност това, което гледаме, не е финално. А сега искам да ви обърна нещо друго. Относно мултиплеера, което е много интересно. Играта все пак няма да се опитва да я набрат супер ориентиран към мултиплеер, което малко така. Значи, може пак ще има някакви парта. Няма да е задължително да влизате в парта за бито огромни босове или нещо такова. В смисъл нещо като райдовете, да кажем, на лоа. Ще може да си играете, да се включите просто, да не е задължително сте в парти, за да може да си получавате лута или нещо такова. Малко странно е, ще го видим в по-нататък. Което означава, че все пак ще може да си играете. Ако искате да си играете соло, си играете соло, просто се включите в някаква битка, завършва си евент и не се ангажирате да сте в партито. Което е окей. За мен е окей лично. Няма проблем. Това са предметите, които мога да видим. Общо взето.
Crushing Ball Damage се връща хора, поне на този етап. Допълнително Range Damage. Gem Strength in TC-та, значи увеличава джемове, ако сложиме. Окей. Ще е интересно. Има някакви готи неща. Всичко това не е финално, ето някои част от легендарните предмети. Видите, всичко това не е финално, най-вероятно нещата ще се премахнат. Може и Crushing Ball, отново няма да го има. Така че не знам какво да ви кажа относно това, не ни дават допълнителна информация, но това са нещата, които може да видите като начално развитие. Може би ще ви хареса, може би не. Аз лично съм смесени чувства, тъй като не виждам някакъв реален прогрес, освен просто някакви сменени афикси. Така че не мога да ви кажа със сигурност какво да очаквам. Така че това е един много готин арт, който мога да разгледате. Изглежда доста добре, изглежда доста мрачно. И сега искам да ви обърна внимание към последната точка от това видео. Да видите едни неща, които са били изрязани, които ги няма в Diablo 3 и което точно тези неща засилват притеснението ни, че Diablo 4 няма да е това, което искаме отново, а просто ще ни си измият ръцете. И че наистина това, което говоря толкова много време и толкова много пъти се повтаряме, че това е Diablo 3 експанжа. Така че сега ще ги видите неща, моят колега ги е направил в една темичка, сега ще ги отвориме. Така, завършвам с третата част от това видео, е именно три изрязани неща от Diablo 3, които ще бъдат вкарани в Diablo 4 и дори на практика, малко да кажем, че все едно са някаква невероятна иновация. Малко хора си спомнят, ако даже ние, които сме играли демото или алфата дори, че имаше къс сцени, не по този начин, който ще бъдат направени в Diablo 4, естествено, надявам се да не е така. Вече ето виждате тук на картинката. Къс сцените хора, които ще бъдат нещо уау уникум. Значи започват апотиите, лично мое мнение, толкова години съм ги защитавал, но започват наистина се улият. Спрях да ги защитавам след това изказване, нали си имате телефони. Защо не играете идеално на телефони, ми бате, не искам да играят. Извинявам се за изразбата, просто искам да играя на телефон, искам дявол ориентиран главно към PC. So. Да, за конзоли е супер фън да събере 4 човека и си джитката. Прямо на едно диванче с ревърца, пирички хапки, биричка, чипс, на лавче. Да, играеш кежуал. Лично много не е. Така бих се забавлял с играя дявол, защото когато искам да играя сериозно за пушинг, бих си предпочел компютъра. Така че хора тогава не се подираха жестоко. Та така, кътсцените. Окей, кътсцени. Добре, нещо иновативно за дявол света. Нещо, което го премахна. Окей. 3D модел в инвентара. Което е готино. Аз съм за. Забавно е. Виждаш много по-лесно, като смееш нещата или там нещо друго, като си ръчкаш. Окей. Това нещо трябваше да го има в Diablo 3 също. Сега не го представя, че ще го има в Diablo 4. Макар че това ме подсеща. Бяха на една обложка на, мисля, че на Vanilla Release пише, има PAP в играта. Виждаш и няма PAP в играта. Да не би половината иновативни неща, които ни говорят и ни обещават да ги няма. Надявам се да не е така, защото няма и да е пипната игра, поне лично аз. Макар че това заслужава след абсолютно цялата гавра, която направиха и оставиха на Command Edition Diablo 3, като имаше супер много неща за развитие, но може би е окей, нали? Бих се съгласил, много неща са омазани от екипите, решава, че ще направят Diablo 4 окей. Надявам се да си свършат работа наистина. Тъй като съм много голям фен на Diablo 3, надявам се да си свършат работа и да не бъде голямо разочарование, което все повече
след апдейтите, след нещата, които нали, откриваме и аз, и моят колега, и другия ми колега, и други хора, които споделят. Мисля, че няма е кой знае колко Путин. Знаеш ли, човек? Знае ли? Това са късцените 3D модела, а имаш и още нещо между очак само да видя. Да, стълбите. Да, стълби! Ето ги тук две от видеята. Така, само да видя как ще го гоня. Да. Това е демото на Diablo 3. Забелязвате ли? Това е с варварчето. Така. Тук е Райкър, който играе демото. Така. Иновативност! Diablo 4! Вау! Бати скама. Така. Какво мога да очакваме ново в Diablo 4? Уменията и скилата, които ще взаимодействат с... ето го тука. Скилът, които ще взаимодействат с околната среда. Оп. Демото, Diablo 3, което го имаме и в Diablo 3, естествено. Което може ще бъде направено по-добре. Специални прилагане на бъфове на дадена единица. Ето, имаме го. За което също споменаваха, че ще бъде нещо като невероятно нещо, което ще направи. Да, може ако го преработи и изглежда още по-добре, съгласен съм. Но има много, много време да го види това. Така че... общо взето е това, хора. Предоставят ни неща, говорят ни и малко като претоплената манджа. Аз поне това чувствам до момента, една претоплена манджа. Ако обаче тази претоплена манджа е направена както трябва, и все още има духа на дявол, все още има този дух, който ни трябва за геймплей и всички грешки, които се допуснаха в Diablo 2, в Diablo 3, бъдат изчистени и най-вече имаме сапорт, който да си върши работа, достатъчен контент, достатъчни апдейти, достатъчно обратна връзка и да слушат това, което ние искаме да видим в тази игра, мисля, че нещата могат да се получат. Но горчивия ми опит с Diablo 3 и съпорта му към контент, който последните няколко сезона, между другото нещата в Diablo 3 са готини. Когато вече играта е поставена на командно дишин, да не кажа, че апарата е изключена, обаче играта отказва да умре. И го правят прямо, може би по-малко хора, като бройка от ръката ми, на пръста на ръката ми. И правят много повече, отколкото когато бяха доста по-голям екип, говори лошо. Да. Между другото, стана с Diablo Immortal, подявалите. Ако някой има някаква информация, се подалете. Аз също чакам Diablo Immortal, просто го видя не, че съм... историята ми е интересна и дизайна. Защото пък и там много фелнаха, ама както и да е. Това е общо взето накратко. Накратко стана 20 минути видеото. Няма се ударите на палче, да ни харесате, да ни споделите и така нататък. И ще се върна с малко по-креативен контент скоро с Diablo информация. Това беше от мен, Бенифиус. До нови срещи!